Здравейте, малко те се включваме извънредно. Слязохме тук и те по разни. Значи, това е къщата, на която бяхме. В момента минахме по една пътека. Е тази пътека. И в момента сме на едно супер яко местенце. Да. Гледай сам да паднете. Чули какво вика? Ще се насеря от тях. Аз знаеш какво вика? Ще се насеря с такян как лети. Пак не си може. Да бе, нали да покажем къде сме сега. Значи това е супер яката къщичка. Така държим. Малко ми разбърза на вързанката, на кецовете няма нищо. И да влезем вътре в къща. Значи тук има дърва. Зоогрев. Тук и те са пали огъня и тук и те са сядат. Метличка си има да си изметем. Някакво легло има. Друго, какво има под него? Значи под него има някакви парцали. Иначе, що горе е той къщичката. Опорите горе са големи. Не знам ако падне някой скъл дали мога падне в нас. Обаче те как гледам... Да. И това е. Иначе тук е супер якото място, човек. И да. Какво ще правим? Знаеш къде имам? Е там, гарата. Виж ли? Те? Един там, има и коли за тая ленка. Значи в момента съм е тук. Няма какво да губя вече, тъй че... Шамрем ли бе, копелета? Шамрем ли бе? Ай, мри. Аз съм първи. Аз съм първи. Де, стой тук. Ей, Кристан. Не знам тук какво има отдолу, ама ще снимам. Днеска един кинеш. Днеска един кинеш, ма обара. Къде то бара, бе? Снимай работа. Де си, маса? И това е. Аз яко. Код съм губил, го изгубих. Тич. И като си печеля пас си го изгубил. Не колко е яко. Више, който е изгубил, го изгубил. И който си печеля пас го изгубил. Да, всичко ма развали. Ще вземем долу. Пътеката е по-яко. Няма никакви... Значи, после може да слезем Оле, там. къде имам? Скалици. Чак ли да се качваме? Да. Я да видим от тук дали ще се снима. Първо се напикавам от страните, къде ще омалят доста. Аз съм се качвал Иво, ама оттам долу. И там да върна. Да се почивам. Айде да пушим, бе. Някой има ли цигара? Иво. Да пушим там, аз сега ми почваме. Ръцете са ми все така зле. Тука, малко те. Тука, даже съм се отцапал с вчера. И да. Яко е. Да се изпращаме на това. Но в същото време е голям фън. Трябва някой ми искаш запока и не ми я върна. Ти ли върна? Не бе, върна ми я. Кой бе? Ако не беше ми я върна, ще да тръгна да бягам след нея. Кой бе? Ео, не с момичета да минахме. И да. Той не знам защо. А? Той не знам клас. Аз мисля, че това са само. И е голяма скука, честно да ви кажа. Те бяха ли споменате? Не. Се една идея да получите. Не давай на своите там на къщичката да си помушат. Ай, вие въвете. Аз пушете и се отивам. Не са хори, ама що? Да. Значи в момента погледнете на само. Това сме ни тримата. Ето. Не много големи лофмани, бе, излагаш се сега. Ако ти стария телефона, какво ще стане? Вече виждам какво има отдолу. Има някакво... Какъв, как скачаме? Защото всички виках ти идват тук, аз виках ти кучето. Какво ще направиш? Не бе, нищо. Чао, почвам, чао. Слезем долу и пак се качим. Да слезем додолу и пак да се качим. Я ми виж ръцете, бе, човек. Я виж моят. Си изпукам леко врата. Гледай. Виж.
Той с ножа, бахти. Ама всичко се струваше, че беше много забавно. Плюс още нещо. Още един нож и пари. Още един нож и... Ей, нали знаете, че снимам? Още 30 лева са... Как, нося. Да искам. Майко, пак ще го изследва. Пада. Я съм от. Оле, човек, откачам. Не знам. А как картинка се сложи от човек? И това е моят телефон. Да. Вие какво измисли? Какво? Какво стана, бе? Мириш яко. Оле са бувките. А? Знаеш какво е яко, бе? Леле, како с кой си ги хранила, ме? И радвам се, че сме тук. Дали е много висок, как мислиш? Малко това са ли пръсти? 3 в 1. Как го правя? Ама не цялата песен. Да, ти моли. И значи имам още момент сам да я кажа колко секунди. Значи още 40 секунди може да си говорим. Само? И те. Имаш картинки на коли? Да, то... Всичко свърши, минути всичко. Ел, дай, там има нещо интересно. Човек. Как телефона вече го вземам за мен? Ето виж, че Валю в момента какво прави. Това е за всички зрители. Значи в последните 10 секунди ще ви кажа, това беше всичко от Цонев, Иво Кучето и